Когато юристите говорят твърде дълго, опасността е слушащите да се отекчат. Темата е сложна. Вижте, нашата работа е тези сложни неща да ги превеждаме, така че те да бъдат разбираеми за всички вас. Но нека да имаме малко почивка от правото и затова ще помоля един българин общественик, протестираш от първите дни на протеста. Румен Спасов, заповядайте. Браво! Благодаря ви! Един-двама говорители преди нас, преди мене казаха, че нищо не се е променило. Не е вярно. Не се е променило горе. Но тука, от граждани покорни, се роди България и българите. Ние не сме граждани вече. Ние сме българи, които продължаваме 15 000 годишна история. Поне с 500 години трябва преди 681 година да напишем историята назад. Но има до 15 000 години от днешна дата история, че ние като отидеме създаваме държава. При това държава, която не е свързана с експлоатация, с потисничество, а с изграждане на хармонични общности. И това правиме сега с това тук. Ние не протестираме, защото протестира роба. Ние твориме своето бъдеще. Благодаря ви. Горд съм сред вас и сред тези адвокати. Благодаря ви. Измежду нас има не само адвокати. И аз ще помоля един млад човек, който не е адвокат, но е наш съратник и е на първа линия не в борбата с COVID, но в борбата с корупцията. Мария Матева, заповядай. Браво! Здравейте, приятели! Аз съм колежката от апаратната. Както знаете, само че днес ще бъда доста по-непозитивна за разлика от друг път, понеже имам такъв повод. Предупреждавам, че ще бъде тягостно поне в първата част. Аз съм много голям поддръжник на протестите, защото вярвам, че като има проблем, не трябва да бъде подметен под килима и ние всички трябва да станем и да се борим. Затова съм много горда, че всъщност тези протести продължават и според мен, поне моето лично наблюдение, за разлика от 2013-та сме много по-осъзнати, както казаха вече поне двама човека преди мен. Браво! Благодаря. Моята тема днес ще бъде това, че бездействието, безхаберието и некомпетентността могат да доведат до загуба на човешки животи преждевременно. Това е една много тежка тема, но днес ми е такъв поводът, тъй като преди 20 години точно моят баща беше приет в интензивно отделение Бургас с 50 на 50 шанс да оцелее или Господ знае колко е бил процента. Но това не се случи и казаха, че било, че лекар от отделението каза, че е допусната лекарска грешка. Ама няма ли сме да съдим човек, който е допуснал лекарската грешка? Тогава моето семейство беше толкова шокирано, че остави това на заден план, това не се случи. 4 години по-късно много близък човек от същото семейство беше в същото интензивно отделение с 50% шанс да оцелее или Господ знае колко. И заради лекарска грешка той също не оцеля. Момент на тишина за хората, които са загинали по такъв нелеп начин. Аз не искам да обвинявам само лекарите. Лекарите правят каквото могат. Системата е толкова зле и те алармират за това от толкова много години, че не бих хвърлила върху тях цялата тежест никакъв случай. Да поговорим малко и за образованието. Заради това, че някой не е ходил на уроците по химия в медицинския университет, поне 3 невръстни деца останаха тогава без бащи. Така че подмитането на проблема води до загуба на млади човешки животи. И двамата бяха на около 42-47. Аз го казвам, защото всички ние сме тук, за да искаме по-добра България, нали така? Когато обаче не го правим, ето, аз днес осъзнах, че всъщност моето семейство можеше сигурно да предотврати това,
което се случи поне с втория член на нашето семейство или с много други. Много други семейства сигурно са можели да направят същото, но ние не го направихме. Да продължа нататък с черната статистика. Върна се моя приятелка от чужбина и каза: абе хора, вие тук не се ли притеснявате за вашите близки? Виждате ли какво става по болниците? Няма място за хората. Както знаете, 33 годишен човек загина, понеже му беше отказано място в болниците. Да върнем лентата назад. С здравеопазването се играят некомпетентни, некадърници, поне от две правителства насам. Аз си спомням имената и на министрите, ма няма да задълбавам. Единият беше Москов, със сигурност него го охраниха много здраво, но следващия не се справи по-добре. И ето ни тук. Каракачанов награждава някакъв клоун за народен будител. А какво се получава? Вече хора умират, защото няма места в болниците. Оставка, да. Оставка на всичките. Оставка за твори и на лъвовете. Да, наистина на лъвовете. Ето го. Аз тогава и казах: добре бе, приятелко моя, ти цяло лято не дойде на протест. Ние всички се притесняваме, че ако беше дошла на протест, можеше да има друго правителство, можеше да има друга политика, да действаме по-адекватно, не да оставим ресторантите отворени, защото, нали, оният човек Тарзан, подобния там се бута напред. Можеше да имаме по-добри резултати, ако просто имахме малко по-голяма критична маса. Но някои от нашите съграждани проспаха момента да излязат. Имам на друг протест предвид обаче. Година и половина медицинските сестри протестираха всеки ден. Накрая стигнаха до там, че с някакви жалки изпълнения да лазят по прозорците на... бяха успели да влязат в някаква сграда. Хора, ние не ги подкрепихме. Тези хора са на минимална заплата и нашите животи зависят от тях. Всички носим тази вина. Всички. И, пак казвам, един подметен под килима проблем. Някой от вас сети ли се да ги подкрепи медицинските сестри, като протестирах? Браво, има един човек. Поздравления. Трябваше да сме всички, защото проблема го знаем. Имам роднина лекар, тя каза: как така фризьорката получава по-високо възнаграждение от мен, като лекар, която спасявам живота? Другата дама прави прическа. Щом прическата е по-напред в нашите приоритети, да, това ще се случва. И ако проблема не е бил очевиден сега, ето ви COVID-криза. Проблема лъсна и умират хора. Некомпетентност, некадърност, подмитане на проблема, пасивна безотговорност, умират хора. За съжаление, още по-тежки са малките дечица, които боледуват от лечими болести, за които пращаме SMS-и, да ги лекуват. Аз лично съм пращала и SMS, и други суми, за да помагам, и понякога се чудя, помагам ли или се участвам. Защото проблема е много по-дълбок. Ако тия деца са болни от лечими болести, защо по дяволите купуваме лъскави, последни S-класа, мазерати, модели на няма да кажа, шиваното НСО, а тези деца загиват от лечими, шивани лечими болести. Съжалявам за думата. И тиквата се гордее с черната си джипка. Колко е велик, като е невероятен шофьор. Знаем, че е карал политици. Браво! Ние оставяме този човек да ни управлява. Тази некомпетентна, некадърна тиква. Умират деца, ние не махаме тиквата. Оставка! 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 И затвор, да. Другата наболява тема, както знаем, е журналистиката, където, нали, 111 място. Аз съм много любопитна до година какво ще стане. Дали ще сме още надолу? От 3 години се сме там. 3 години, 3 единици. Постоянство си прави силата, така е. България в последните 2 години загуби 3 млади журналисти. Георги Александров, Виктория Маринова и Милен Цветков. Прощавайте, ако пропускам някой, било е само заради моето незнание.
Георги Александров беше човекът, който разследваше защо в Варненското езеро с бясен темп и в милиони кубични метри се изсипва фекали. Докато, между другото, премиера ни твърди, че имаме най-чистото море и най-пречистеното. Този човек щеше да разследва проблема, доколкото разбрахме после, е тръба, която не е поставена както трябва или не е минала откъдето трябва. Схемата е била за около 500 милиона. Георги Александров се прибрал пиян след запой с приятели и изведнъж някъде по средата на нощта се е озовал, без да има кола, самият той, на, мисля, че беше нещо като 9 км, прощайте, тук мога да бъркам, но трудно вървимо разстояние, откъдето получил височинна травма, която според Варненската прокуратура била, защото, какво беше, или самоубийство, или нещастен случай. Първо ни казаха, че този човек носил в себе си лаптоп, после казаха, че лаптопа не бил намерен. После казаха, че телефона му бил с него, но не бил всъщност с него телефона. Какво се е случило с този човек, питам аз. Защо Варненската прокуратура не разследва други случаи? Защо не ни казва, ако са ги разследвали? Аз искам да знам, като гражданин, аз искам да знам, защо този качествен журналист е загинал и не се разследва очевидния случай, че може би нещо друго се е случило с него. Нямало било следи от насилие. Да, млад пиян човек ще купонясва. Аз лично хора не познавам мъж, който да се върне пиян от някъде, от запой с приятели и да има желание да кой се самоубива някъде. А защо лаптопа му беше разгледан в тая картинка? Може би за да се пребере от прокуратурата и да не стане ясно върху какво точно е работил. Моята хипотеза. Не обременявам никой с това. Виктория Маринова. Между другото, за Георги никой нищо не направи след това. Дори не се събрахме на протест за него. Толкова други неща бяха на дневен ред. За Виктория Маринова всички се събраха. Тук имаше протест, в Русе имаше протест. Но Виктория още като загина, веднага ни казаха, че това няма общо с нейната работа. Веднага, в същия момент, без да бъде открит убиеца, без да бъде проверено каквото още се е случило, нямало било връзка. Окей, тя била, аз проверих, административен директор на TVN, бившият ти съпруг, с който имат 7 годишно дете, е собственик на тази телевизия. Тоест, той сега е вдовец с едно 7 годишно дете. Виктория загива и на нас ни предоставят, ние, ето ви, цигани на Гошко, Северин случая, бил взел 4 вида наркотици и извършил убийство. Добре, не аз. Окей, сигурно е бил той. Обаче искам да попитам, защо наркотиците са обяснение за деянието? Защо изключват нещо друго да е било, да се е случило и да провокира неговото действие? Нека само да кажа, че много ме дразни факта, че пред българското общество биозер на наркотици изключва умисъл и предварителна спогодба с някое друго лице, това да се извърши. Само ще ви припомня, че нашите мили ничери, тази добре скъпа платена гвардия на султана, са взимали хашиш, за да действат още по-жестоко в своите деяния. Тоест, наркотиците не изключват умисъл, напротив, би могло човек да се напука с тях, определени видове, те са много видове, за да е още по-ефективен. И добре, аз питам, наистина ли Виктория загина тук така? Сигурно, само че мен никой не успя да ме убеди и аз като гражданин питам защо по дяволите прокуратурата ни с огромния бюджет и всичките разследвания за крадена ракия и 2 кубика дърва в провинцията не се постара да ни убеди нас, че това не се е случило. Аз не съм убедена, съжалявам. И вие не сте. Да, еми аз не съм. Лично, не обвързвам никой друг. Не е сигурно. Не е сигурно. И третият случай, Милен Цветков, пак наркотици, нали, 3-4 вида, и загина човека, защото някакво самозабравило се момче го отнесе на кръстовище. Тук има извършено едно друго престъпление. На това кръстовище всеки ден стават катастрофи. Имам приятел, който е пратил над 10 сигнала за това, че там стават катастрофи и трябва да се поставят някакви ограничения, защото просто
ще се стигне до нещо такова рано или късно, естествено, че се стигна. Нали? Нека да не се лъжем, хора. Когато не предприемем мерки и виждаме, че нещата се случват, рано или късно ще се случат. Нищо не е просто и така. Така че, за Милен, там това ми изглежда. Нали? Пак беше 4 вида наркотици, 3 вида наркотици. Хубаво. Вероятно е точно такъв случай. Само че защо по дяволите се допуска някой да кара с 100 през града, където може да извърши такова деяние. Нашите пътища и между другото, да, аз бях там, пресичах и светофара за пешеходците е подвеждащ. Аз щях да тръгна през колите, защото просто той е завъртян към средата на кръстовището. Бях си там по работа и никой не е обърнал внимание, хора, на това кръстовище, където се случи толкова емблематична катастрофа, никой не се е постарал да вземе мерки, каквито и да е, минималните, да завърти, да пие светофар в едната посока. Това е безразсъдно. Иначе се бием в гърдите, че има трети лъч на метрото. Браво! Да, да, малко ме разсеяха. За 4-те вида наркотици. Аз всъщност исках да кажа още нещо за жертвите на катастрофите, защото в момента се строят пътища, които за 2 години стават негодни. Вземете отсечката Бургас-Созопол, строена е преди една година. Ами хора, аз минах тази година оттам и моята каляска щеше да изхвърчи от пътя, защото той просто е вълнообразен. Защото новата мода не е, да се кърпят дупки, а да не се слага основа на пътя. Иначе имаме страхотни пътища. Да, доста неща казах. Това за наркотиците според мен е важно, защото някакси 4-те вида наркотици са мантрата, с която ни убеждават за някакви неща. 4 вида наркотици, между другото, бяха открили в кавички в колата на един неудобен журналист в Силистра. Петфун беше фамилията. Да. Казвайки всичко това, аз просто искам да подчертая, че ние не трябва да подмитаме проблемите. Според мен, когато се случи това, което в Дупница, това, че изчезна Янек, ние всички трябваше да се грабнем и да отидем там. Просто цяла България трябваше да е в Дупница, наистина. А не да чакаме да видим какво ще се случи. Разбира се, ние разбрахме 30 дена по-късно. Аз искам да завърша с нещо позитивно. Наистина смятам, че последните дни тук на площадите се събудихме. Много съм благодарна на всички хора, които пръснаха енергия и убедиха своите приятели да дойдат. Много съм благодарна на бизнесите, които подкрепяха, на неправителствените организации, които бяха там, на хората, които помежду си не се понасят, но все пак отидаха и заедно бяхме и се борихме за една цел. Това заслужава уважение. Благодаря много на всички, че се събудихме до някаква степен и не трябва да допускаме, абсолютно не трябва да допускаме това да се случва. Защото това, което се случва в държавата ни, тази липса на справедливост е изцяло заради това, че ние просто сме позволили да се случи. Един мой велик любим изпълнител казваше: всеки ден създаваме своята история. И наистина е така. Историята няма да ни прости, ако сме слаби, мили хора. Затова е важно да сме тук. Важно е да сме силни и е много важно да се борим, да оставим на децата, на внуците си и на Лили Иванова, разбира се, една по-добра България. Благодаря.